Всичко е наред. Всичко е наред. Хайде, концентрирай се. Том и Кейти. Том и Кейти отиват на къмпинг. Добре. Какво е къмпинг? Когато спиш на палатка. Когато си на почивка. Може ли да отида? Не може. По същата причина не отваряме вратите. Болен си, любов моя. Но аз не се чувствам болен. Изобщо. Това е защото си в тази къща. Тя те защитава. Но ако излезеш навън, микробите ще те настигнат. В къщата няма ли микроби? Само добри. Искам на къмпинг. Ще видим. Сега. О, Боже, каза Кейти. Забравих си банския? Котка? Няма бански котки. Да, има. Вземаш котка, хвърляше във ваната и е банска котка. Добре, Шейн, не съм в настроение. Тази буква е К, значи бански Котки. костюм. Бански костюм. Кажи го. Бански котки. Стига. Котка, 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 спри. котка, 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 престани! котка. Котка! Върви да ги събереш. Веднага! Шейн? Закуската е готова. Яш. Хайде, изяж си яйцата. Шейн, върни се тук и си дояж закуската. Веднага. Здравей. Всичко е наред. Всичко е наред. Хайде, концентрирай се. Том и Кейти. Том и Кейти отиват на къмпинг. Добре. Какво е къмпинг? Когато спиш на палатка. Когато си на почивка. Може ли да отида? Не може. По същата причина не отваряме вратите. Болен си, любов моя. Но аз не се чувствам болен. Изобщо. Това е защото си в тази къща. Тя те защитава. Но ако излезеш навън, микробите ще те настигнат. В къщата няма ли микроби? Само добри. Искам на къмпинг. Ще видим. Сега. О, Боже, каза Кейти. Забравих си банския? Котка? Няма бански котки. Да, има. Вземаш котка, хвърляше във ваната и е банска котка. Добре, Шейн, не съм в настроение. Тази буква е К, значи бански Котки. костюм. Бански костюм. Кажи го. Бански котки. Стига. Котка, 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 спри. котка, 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 престани! котка. Котка! Върви да ги събереш. Веднага! Шейн? Закуската е готова.
Яш. Хайде, изяж си яйцата. Шейн, върни се тук и си дояж закуската. Веднага. Здравей. Всичко е наред. Всичко е наред. Хайде, хайде, концентрирай се. Том и Кейти. Том и Кейти отиват на къмпинг. Добре. Какво е къмпинг? Когато спиш на палатка. Когато си на почивка. Може ли да отида? Не може. По същата причина не отваряме вратите. Болен си, любов моя. Но аз не се чувствам болен. Изобщо. Това е защото си в тази къща. Тя те защитава. Но ако излезеш навън, микробите ще те настигнат. В къщата няма ли микроби? Само добри. Искам на къмпинг. Ще видим. Сега. О, Боже, каза Кейти. Забравих си банския. Котка? Няма бански котки. Да, има. Вземаш котка, хвърляше във ваната и е банска котка. Добре, Шейн, не съм в настроение. Тази буква е К, значи бански Котки. костюм. Бански костюм. Кажи го. Бански котки. Стига. Котка, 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 спри. котка, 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 престани! Котка! котка! Върви да ги събереш. Веднага! Шейн? Закуската е готова. Яш. Хайде, изяж си яйцата. Шейн, върни се тук и си дояж закуската. Веднага.